Хора, не може да повярвате. Този тюлен може да лети. Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли отново при нас. Честита Коледа, весели празници! Ама честита Коледа и от мен. Надявам се коледното настроение да ви озарява от всякъде и да сте много, много, много свежи. Да, скъпи приятели, при това коледно настроение ние с Мъци искаме да ви почерпим с една много уважавана песен. Ето един поздрав специален за вас. Коледа е сега, за всички по цвета, всички се събираме и празнуваме. Скъпи приятели, днес с моя много уважаван Муцан ще реагираме на едни абсурдни неща отново. И това са хората, които нарушават всички физически закони. На първо място Бойко Борисов. Първо нека кажем за това, че днес и утре има промокод в Конданс на Коледа и на 26-ти за всички мърчове, абсолютно за всичко, за 10% отстъпка с промокод SANDEF с две фута. Значи може да пазарувате от целия сайт с промокод SANDEF. Ето там в горния десен ъгъл може да намерите неговия магазин и всички други магазини в Конданс. И пишете АРАБАТТА! Все още има и коледни подаръци, те мислят, че до края на деня само ще бъдат на сайта, след това изчезват до другата Коледа. Така че побързайте, веднага след като сте гледали този клип, отивайте и поръчайте, за да сте единствените с такива готини коледни подаръци, защото такива коледни подаръци няма да има още една година. И ще се радвам да се абонирате за канала, да сформираме едно готино семейство, да направим по най-бързия начин 100 000, 200 000, 300 000 последователи. Абонирайте се за Йони, бе хора, и освен това пишете долу в коментарите на какво друго искате той да реагира в този канал, с мен или с други хора. Аз за какво го облеках тоя мърч, като не се вижда? И го потнах се, потнах Чай, се. Стой. Вижда се малко. Така. И да започваме. Някога чували ли сте аборигенни племена? Всъщност това е един човек на фона на електрическа система. Хората, които нарушават всички физически закони. Които могат да левитират, нарушавайки законите на физиката. А какво ще кажете за... Добре, ти не видя ли тая негърка как главата и... За човек, който без проблем издържа мощни електрически удари, или жената с рентгеново зрение. Именно с тези хора ще се запознаете днес. Е, какво искаш да ми кажеш, че тази жената с рентгеново зрение, като и приближиш към окото, то се вижда, че е роботизирано, така ли? А, не знам, гледаш и разбереш. Направете си по един чай или по едно кафе и... А, искаш ли чай или кафе? Ооо, чакайте, не видя, че съм със студен чай. О, не. Ама не, това всъщност, това пак е чай, се, просто да, е студен чай. Аз съм с кафе. Майчице! Очаквам да почне непобедимите всеки момент. Ма виж каква видеовизитна картичка. Айхан Инфайер, фото и видео. Рач Мохан Наир. На всички нас през детството са ни правили забележка да не си мушкаме ръцете по контактите. Е, аз не би го нарекал точно забележка. Забележка е да го направиш и някой да ти направи забележка. А то всъщност ти го направиш, не знам после дали ще стигнеш до забележката изобщо. То няма да има и нужда. Защото в последствие ни следва шок и травма и в най-лошият случай летален изход. Летален изход? За първ път чувам някой да казва това. Сигурно има предвид смърт. Но мисля, че това не касае Рач Мохан Наир от Индия. Този човек буквално е проводник. Е страшен проводник, толкова е избил всички зъби. Вижда, той останал две пуканки в устата, едвам. Ма чай малко, човешкото тяло е 70 и няколко процента вода, доколкото ми е известно, а водата е проводник. В смисъл, всяко човешко тяло е проводник, не е буквално той само проводник. Да, и между другото, аз знам за много случаи, че примерно хора издържат, нали, на по-високо напрежение, ама то това според мен се до организъм, не знам. Еми да. Способен да издържи мощен разряд, който ще мине през неговото тяло, не изпитвайки и грам неудобство. Той е известен също... Не изпитва ли неудобство от това, че се излага по телевизията там? Застанал гол пред публика и си пържи крилца. Ама като крилца с тази тенджера, дето беше фанал, тя беше вързана с някакви кабели, ако не забелязва. А то по принцип, нали, трябва той да е вързан с кабели, просто държи една тенджера и да го прави това нещо. А, да! А не самата тенджера да е вързана с кабели. Абе, моля ти се. Така и с прякора електрочовек, въпреки че... И тук гледай, дават ни като доказателство императора от Междузвездни войни, дето пуска ток с пръстите, бе, да.
Той не може да стреля с електричество от ръцете си, той може да пропуска електричество чрез себе си. Забелязали, че това са явно по-стари кадри, защото тук имаше повече зъби в устата. Значи на първия кадър, който видяхме, той имаше само два зъба в устата. Те му изхвъркват с всеки всяко той... следващо бутче, което стопля. Господ ти дава едно, взимат и другото, е така в живота, несправедливо. Захранвайки електрическа кружка или устройство, всичко, което трябва да направи, е да хване проводниците с ръцете си и да позволи на огромното количество електричество да премине през тялото му. Обикновено той слага една... Виж какво прави така! Толкова не го е страх от тук, той директно си го залепи на езика, а той пробва е така, дали няма да го тресне. Да, много странно, нали? И виж какво са го окачили тук с някакви контакти по врата. Огромно количество електричество, айде са. По принцип през тялото на всеки човек може да премине ток. То, когато те хване ток така съвсем малко, дори това статичното електричество, това също е ток и той ти преминава през тялото. Да. Една тел в устата си за по-добро провеждане, а другата я стиска в ръцете си. Учените разбират това, но все още не могат да разберат как точно работи суперспособността на Рач и какъв е неговият происход. Всичко, което знаете... На Рач ли? Аз мисля, че индийски. Е, че той може лесно да издържи ток до 10 ампера. Ако подложите обикновен човек на същата сила на тока, тогава това ще доведе до спиране на сърцето за части от секундата. Човекът магнит... Ма някакси много рязко влезнахме от тема в тема. Да. Не трябва ли да има някаква пауза да се възхитиш на това, което си видял? Той виж го, Айхан, че така ги прави нещата, даже не са разделени в отделни изречения. Да не мога да го обмислиме. Може би способността на индийците, свързани с магнитните полета, не са изключени. Искам да ви запозная с Ли Тол Лин. Да, този човек не може да провежда електричество чрез себе си, но за сметка на това по него залепват метални инструменти и части. И защо пак връщаме някакви кадри от това с тока преди малко? Чакай малко, бе! Само искам да покажа тези три павета, които са наредени върху тая ютия. Да, запомнете тези три павета върху тази ютия и ние не сме глупави, не сме правени в гъс, че да не може да се усетим, че три тухли и метална ютия са повече от 2 кг. Да. Той е родом от Малайзия и се е прославил като човекът магнит. Вие сами виждате как по малайзеца залепва всичко по тялото му. А пък сега искам там да видите как върху ютията пише 3 кг. 3 кг, ама искам да сте много наблюдателни. 3 кг. Най-различни кухненски прибори, брадви. Учените, които са изучавали този човек... Мито аз мога си закача брадва. ...са споделили, че той може да я удържи до 2 кг тежести. Йо! Какво чуха ушите ни? Там точно пише 3 кг, значи... и като се замислиш е съвсем нормално ютията да е 3 кг, а преди малко върху нея и 3 павета. Да, значи и остави 3 павета, той имаше и вилици накачени там. Да. Значи той дава кадър как пише 3 кг върху ютия и същото време в този същия кадър казва, че може да издържи до 2 кг. Тук има дупка. И освен това ти можеш да си представиш три павета и ютия, които са залепени, колкото и силен магнит да си, са залепени върху кожата ти. Ми то ще се свлече надолу. Да. Виж, че той не е някакъв, да кажеш, супер нацепен на него кожата му, може направо да си се свлече на земята. Изследователите от Малайзийския технически университет, които са изучавали неговите особености, са стигнали до извода, че не са били намерени никакви магнетични способности по тялото на Ли Тол Лин. Обаче са открили, че неговата кожа притежава някакви мистериозни свойства за засмукване. Не е било разбрано какви са били. Чакай малко! Това дето току-що беше залепнало там, не беше ли тухла? Магнит! Магнето, това е металната пръчка. То го подпира. Мога да издържа 3 кг. Даже мога да играя кючеки да не падат. Мога. Именно тези свойства, но заради тях той е станал истински магнит и популярен в своята държава – левитация. Колко нависоко можете да скочите от място? Едва ли някога сте си поставили подобен тест? А чай бе, това е вече следващ случай. Ако ви е интересно, то вие можете да го пробвате сега. Във всеки случай, едва ли бихте скочили много нависоко. Добре, не забелязали как при падането главата на тази тъмнокожа жена правеше някакви много странни форми, като все едно пламък имаше. Това няма как да се случи, смисъл.
Бе, моля ти се. Ако разбира се, не сте от племето Масаи. Това е народ, който живее в саваната, на юг от Кения и на север от Танзания. Това преди малко не казаха ли, че са аборигени? Те са известни с танца, както те са го кръстили, Адумо. Той се отличава с многото необичайни скокове. И много са необичайни. Това ми изглежда като обикновен пиронски скок е така. Ма той дори не скача високо, аз разбирам да скача примерно да се извисява над главите на останалите, а той скача на нивото, примерно да кажем на техните колене. Което това не е нещо, което не може да се направи наистина и дори да се задържа във въздуха или нещо. Смисъл... Не, не се задържа изобщо, ма дори да скача малко по-високо, ние тук виждаме, виж я тази жена отзад как го гледа е така нагоре, ма дори да скачаш високо, не мисля, че мястото ти е в клипа за хора, които нарушават всички физически закони. Това просто може да скачаш на високо. Танцорът буквално като ракета скача на едно място. Има усещане, че във въздуха стои по-дълго, в сравнение с нормалните хора. Учените, изучаващи тези аборигени, считат, че те са надарени с суперспособност. А та тухла, какво общо има? Може би се откачило от тялото на това преди малко с магнита. Близък крепитус. Това не се проявява само в височината на скоковете. Вижте колко лесни са тези скокове за аборигените. И в същото време израза на лицето им. Да, и виждаме, че са доста съсредоточени, така че Айхан тук се опитва да ни убеди, че те даже не се стараят. Ако се стараят, че стигнат горе до жиците и дано имат оная способност на ония първия. Може би затова не стигат до жиците, защото ще ги удари тока. И другото, което е ти, виж това как се увил с чершав. Ти прести си малко да му си скълчи, глезнеш, ще паднеш, ще се размажа там, като не може да си използва ръцете. Това е една от по-приятните... Един от по-приятните начини да умреш в Африка. По израза на лицето им можем да разберем, че те изобщо не използват цялата си сила за скоковете. Искаш ли да ти покажа, че аз съм от племето Масаи? Да. Ето виж. Скъпи приятели, на този кадър виждате младо момче от общността на Юнсай, как прави уникална левитация. Това е просто уникално. Изморих се. Левитацията не е лесно нещо, хора. Но пък мога да си прекарам ток през газа. Мислех, че говори за твоите негърски 40 см полови органи, а то какво се оказа? Че можеш да скачаш на 40 см. Еми, наложи се, за да левитирам да се лиша от голямото наследство. Така ли? Да. На кой ги говориш тия неща? Аз знам, че не си. Аз братя с малки пишки нямам. Когато погледнете просто една снимка на скачащите Масаи, на пръв поглед можете да си помислите, че те са захванати с нещо или че това е просто фотошоп. Не, мога да си представя, че те са скочили. Фотошоп. И това е левитация. Така се казва, че това е левитация. Мога да левитирам, ама само до 2 секунди. Между другото, интересен факт за аборигените от племето Масаи е, че скоковете, това е признак за мъжественост. Също и обща оценка за мъжете. Счита се даже, който може да скача по-нависоко е по-добрият младоженец. А тогава жените що скачат? Или това са мъж... Ох, чайче. Между другото, за племето Масаи могат да се разкажат много интересни факти. Например, тези аборигени практикуват... Ето! Племето Масаи, изведнъж тези аборигени. Племето Масаи, нали, ни казаха преди малко, че нещо в Кения, онова беше африканско племе. Сега изведнъж аборигени, които са в Австралия. И нямат нищо общо с африканските племена. Какво става тука? Разтягане на ушните миди. Масаи използват всякакви предмети от камъни до бивни, за да разтегнат лобовете си. Те считат, че разтягането на ушните миди е символ на мъдрост. То буквално даже аз мисля, че допреди няколко години беше модерно хората да си слагат такива да си разширяват ушите. Еми, това е това символ пак... на мъдрост. Ма то това пак няма нищо свръхестествено. А от друга страна, ако мислиш, че ще станеш по-мъдър като си разширяваш ушите, то това е сигурен знак, че няма да станеш по-мъдър. А обратното. Интересна традиция, но със сигурност е много болезнено. А ето следващият герой в класацията. Би разтинал ушите и всяка част от тялото си без проблем и болка, защото той не чувства болка. Гледайте по-напред, за да узнаете за този човек. Ма това да не чувстваш болка, аз съм го виждал на много места, смисъл знам за такива случаи за хора, които не изпитват болка, това не означава, че нарушава физическите закони. Добре, аз искам да те питам нещо, ти осъзнаеш ли, че ние говорим за едно нещо и се дават куп от различни кадри, които просто не са свързани едно с друго. То повечето кадри тук са филмови и изведнъж левитация. Значи, почваме с човек, който не може да усеща болка. Изведнъж даваме кадър на някакво рентгеново нещо, което преглъща
И сега даваме кадър на някакъв, който дига маса. И то даже това от един филм аз съм го гледал. А също така и други хора с невероятни способности и особености. Вероятно всички ние в живота поне веднъж сме искали да не изпитваме болка. Човекът не изпитващ болка. Например, когато сме страдали от някакво заболяване или сме лекували тежки синини с чупвания. В това отношение най-големият късметлия от всички е Тим Кринланд. Този американец изобщо не изпитва болка. Това му позволява да провежда зрелищни плаши шоута, в които провежда страховите експерименти с тялото си, точно пред публиката, кралят на мъченията. Ме то виж му погледа, измъчен си е. Добре са, те има супер много такива шоута в целия свят. От тея България търси талант, са ги дали там и във всички търси талант, нали, държави. И той, аз това не мога да разбера. Значи той не усеща болка, хубаво. Обаче това, че не усещаш болка, не означава, че един пирон не мога да ти мине през ръката. Ми, да. Сещаш ли се? И не мисля, че това е толкова необятно, че да можеш да кажеш, че той нарушава всички физически закони и да ни го представят в такава класация. Да, ма идеята ми е, че то това пак, нали, се вкарва някакъв трик, нещо като някаква иллюзия, защото ти ако легнеш на толкова пирони, нали, сещаш, че те пирони ще те пробудат, че пуснеш кръв. Ти мога да не усещаш болка, ама ти ще пуснеш кръв. Е, да. Ма и някакви вътрешни трави можеш да си създадеш. Това даже е много по-гадно да не изпитваш болка, защото ти можеш да имаш рак, примерно, и да никога не да не те заболи и ти да не знаеш, че имаш, и така да си отидеш. Именно така го назовават в света на шоу-бизнеса. Той може да вкара игла под кожата си, да глътне меч или огън, да спи върху пирони. Мисля, че звучи малко плашещо. Е, добре, да, ама какъв е сега този кадър? Показват ни как гълта нещо и даже виж как са ни го оградили, обаче то е бурното. Ей, и ние нищо не виждаме. Може би с такива кадри, които не са за аудиторията да се гледат, нали, че... Тогава да не ни ги показват. Най-интересното е, че когато той прави своите представления, е много, много спокоен. Също така след представленията по кожата му няма никакви следи. А, чакай бе, той човека камък. Еми с това да беше започнал, то това е най-важното. Не търпи болка. Не, не, тук има допълнение, грешно се изразя и хан, чуй. Не изпитва. Той не знае какво е да търпи болка, защото не изпитва болка. Той твърди, че не търпи болка. Според неговите думи, той просто не я изпитва. Феномена с Тим е изследван от учените. Те са стигнали до заключението, че той има по-голяма издръжливост към болката в сравнение с нормалния човек. А по всичко друго... Ето гледай са, краставица реже е супер елементарно, това означава, че е нещо много остро. И сега ляга на 4 такива и това няма да му среже кожата по никакъв начин. Да. По нищо не се отличава от нас. Струва си да отбележа, че това, което отличава Тим от по-голям процент от хората е... Ама то по принцип е това сега също е някакъв трик, защото той ако се плъзне така по ножа ще се среже. Обаче ако легне така право на ножа може и да не се среже, ако знае как точно да легне отгоре. И е достатъчно внимателен. Така че това също до някъде е трик от негова страна. Ма естествено, това всичко е иллюзия. Влизат в някаква кабинка, после затварят кабинката, отварят я и човека го няма вътре. Или примерно дето разрязват с един трион и го разделят трупа на две. Нали си сещаш и после ги съединят? Това всичко е иллюзия. Перфектното му познаване на анатомията. Преди изпълнението на конкретните си номера, американецът е трябвало да проучи много внимателно анатомията, за да не си причини фатална вреда. И това сега какво пък означава? Да, ключ за това да не си причини вреда е, че трябва много добре да изучи анатомията. Какво е анатомията? Това е кожа, тя може да се среже. Не трябва аз режа моя кожа. Научих анатомия, мога бъда безсмъртен. Рентген. Може би трябва да запознаем предходният герой с Наталия Димкина. Защо? Предходният герой, дет не изпитва болка с жената Рентген. Да чуем защо. Защото тази жена я наричат жената Рентген. Ето какво било. Това е била причината. По утвърждение на Наталия, тя има второ зрение, с което вижда вътрешността на хората. Според майката на Наталия... Ама пълно е с хора, дето имат свръхспособности, предсказват бъдещето, правят магии, развалят магии и всякакви такива неща. За какво трябва да им вярваме? Ние по какъв начин можем да докажем, че тя наистина има рентгенов поглед? Няма как да си свържеш твоите очи към нейните очи с жички и да видиш тя какво вижда. Абсолютно. Аз така мога да кажа, че и аз имам рентгенов поглед. Йони, ти си жив и здрав. Ало, мерси. Всичко ти е наред. Имаш малко по-голямо сърце, отколкото трябва.
способностите на дъщеря й се появили внезапно. Тя смята, че спусъкът за тази проява е неуспешната операция от апендицит. Какво? Апендицит. Това е спусъкът от тази проява. Да, но всички знаем, че това е орган, който се намира в коремната област на човека. И да, малко по-ниско и, да. И не разбирам по какъв начин неуспешната операция от апендицит може да ти покаже като страничен ефект рентгеново зрение. А добре, тя като е неуспешна, тя как е жива изобщо? Ами не, тя е станала неуспешна. Видяла е, че е неуспешна, защото те лекарите откъде да видят. Да, видяла е, че нещо не е наред и сама си го извадила. След което Наталия е трябвало да бъде оперирана повторно. А добре, защо тогава отвори тази врата? Тя не може ли с рентгеновия поглед да види кой седи пред вратата? Ми да, ма чай малко, това па е много странно. Значи ти като имаш рентгенов поглед, би трябвало да не виждаш само през човешката тъкан, да виждаш в човека какво има, ти трябва да знаеш и в съседната стая какво има. Да. Ама точно. Така няма да е удобно, защото... Ама ти представи си, ако видиш в съседната стая, означава, че трябва да видиш и в по-съседната, и в по-съседната, и то като цяло, като погледнеш, трябва навсякъде да виждаш нищо. Да, аз гледам натам, мога да видя до Австралия какво се случва. Да, точно. Месец след лечението на Наталия, тя е сканирала тялото на майка ѝ и образно е описала формата на органите ѝ. Е, добре де. О, сега... Сърцето има леко кълбовидна форма. И е толкова някъде голямо. Да, белите дробове... Са два, като чакай, пеперудка. Чакай, къде съм ги виждала там, да, на едни цигари. Да, те са като пеперуди. Аз ще се правя на майката. Червата са ти в много странна форма, като черви, като змия нещо. Точно така изглежда червата, детето ми е феномен. Какво да видя? Черният ти дроб е черен. Е черен. Добре, че не видя нищо друго там. Видиш, че майка ти има пенис. Майка е много се е притеснила и е запазила час при психотерапевт за дъщеря си. След като са пристигнали, Наталия веднага е успяла да идентифицира язвената болест на доктора. Скоро други медицински работници... Какво? Разбрала, че докторката има язва. Ама това е малко странно, защото Наталия, доколкото разбираме, тогава е била на 11 годинки и първо е нелогично да знае какво е язва, когато медицинските лица учат години наред, за да могат да дават правилно диагнози и някои даже не могат да го правят и след това. А тя на 11 годинки, психиатърката ми има язва. Да. Аз ако бях на мястото на психиатърката, щях веднага да я затворя. И са научили за способностите на Наталия и като експеримент са довеждали пациенти при нея за преглед. Лекарите са били шокирани. Тия пациенти, защо всичките са с едни и същи очила? Това са рентгенови очила, сигурно. Да, бе, аз тук, както говорихме преди малко, не мога да фана логиката, защото нали, това момиче тя трябва да е учила медицина, за да знае кое къде и какво представлява и да дава диагноз. Това са пълни измишлотини всичкото. Че тя с точност е идентифицирала всички заболявания на пациентите. На 11. Да. И гледай, примерно, имаш бъбречна криза. Как ще го видиш това? Ма чакай малко, то... те по принцип докторите, само искам да кажа, че са някакви, те са специалисти в дадена област. Някой ще ти диагностицира рак на матката, друг рак на гърдата, трети бронхит. В смисъл, има си различни... Да, уши, нос, гърло. Да, не знам как точно сега да го кажем, но си има различни доктори за категории. Различните... Да, нека кажем категории. И не може на някакво 11 годишно дете да му покажеш човек и то веднага да ти идентифицира какви точно са всичките болести на този човек. И чакай само още веднъж да те питам нещо. Рентгеновия поглед, аз принукът съм ходил на рентгенови снимки, после като си вие рентгеновата снимка, виждам само костите ми. Как аджиба се виждат и черния дроб и тези неща? В смисъл, тя примерно как ще види язва, като язвата не е свързана с кокалите. Как ще види, че примерно имаш тумор в мозъка, като да. То не се вижда самия мозък, то се вижда черепа на рентгенови снимки. Разбираш ли? Те се правят някакви различни изследвания. Не съм много добре запознат, защото нали има ядрено-магнитен резонанс, на който могат да се видят ракови клетки. Не, става въпрос, че тя ако има рентгенов поглед, да, тя те гледа тебе, включва си рентгеновия поглед и те гледа като скелет. Да. Не ти гледа органите. Разбираш ли? Това искам да кажа. Еми, не мога да кажа. А освен това, доколкото пък аз знам, рентгена е радиация. В смисъл, едва ли може да доведе до фатален край това, че си направил рентгенова снимка, обаче в нейния случай това как се обяснява? Какво, очите и са радиация ли? Какво? Еми, то няма как да е радиация, ти тая радиация трябва да се зарежи с тая радиация от някъде. Пък тя те казва, че това е вследствие от операцията. Ама тя, освен това, тая радиация
не може да са ти заразени само очите с радиация и ти да имаш рентгенов поглед. Та радиация после ще ти плъзне по цялото тяло, ще умреш, ще заразиш други хора с нея. Да, бе, да, абсолютно. Освен това, диагнозите често са били по-точни от диагнозите, поставени от лекарите. Естествено, защото лекарите никви не са. 11 годишното дете с рентгеновия поглед е бог на медицината. Използващи медицински оборудвания. Самата Наталия казва, че второто зрение сякаш проблясва от тялото ѝ и тя вижда разположението на всички вътрешни органи. Ако има някаква болест в човешкото тяло, тогава тя е усещала това чрез някакви импулси, излъчвани от засегнатият орган или части от тялото. Е, разбираш ли я сега? Да, тя всъщност не разбира от медицина, просто те вижда като скелет и когато има някакво болно място, има едно такова червено дето опилка на болното място. Точно това ще ли като рекламите на Нурофен, гледам ли си? Да. Нали, дават един скелет и примерно болки в коленете и едни червени точки там мигат. Кой кашля? В момента няма информация относно 34 годишната жена, но според някои данни продължава да... Как така няма информация? Това ми звучи като някакъв световен феномен. Да. Па изведнъж вече не аз стедиме, няма информация. Това, ако беше станало известна през 2021, щеше да е инфлуенсърка.Ността си като човекът рентген и приема дори високопоставени личности. Стивън Уилчир. Ако Стивън Уилчир излезе на разходка из града и забрави телефона си, едва ли ще бъде силно разстроен? А кой ще бъде силно разстроен? Освен ако нямаш констипация. В смисъл, чай констипацията, запек или разстройство беше? Ма кой ще бъде силно разстроен за това, че си я забрал телефона? Трябва да си някакъв страшен драма куин. Че не може да заснеме няколко красиви гледки. Този британец... Ние с тебе живееме в София. Често ли ти се случва да излезеш на разходка в София и ако си забрал телефона да си кажеш, деба, няма да мога да заснема тези прекрасни гледки. Не помна кога последно съм заснемал някаква интересна гледка в София. Това е защото винаги си застоял телефон. Да. Не, преди около година имах някаква мания да снимам някакви неща из София, ма не като туриста, някакви примерно две котки как се чукат. Какъв е тоя фетиш, бе, човек? Има невероятна и феноменална суперсила. Той може да възпроизвежда архитектурни пейзажи по памет. Това е невероятна суперсила. Той нарушава всички физически закони с тази суперсила да има памет. Остави я, той е... Ние другите хора сме рибки. Да? Ама остави памет. Той даже колите явно са били спрени на пътя, щом ги е запомнил. Такава феноменална памет има. Да. Слежте, те коли се движат, как па точно така ще запомниш колите? Това е пак дупка. Той прави снимка, когато мигне. Штрак! Штрак, да. Само штрак и мен няма. Колко са необичайни. И не е ли малко странно как, виж ги тия коли, как една с една не си приличат. Обикновено колите са някакви еднакво изглеждащи. Тук виждаме един камион, един тир, един автобус, една лека кола, един мотопед. Е това не е ли бетоновоз? В смисъл всичките коли са различни. Това не е ли малко необичайно? И нещо друго тук ми прави впечатление. Погледни колко нагъсто са сградите. Да. Тук няма нито един път, нито една уличка, нищо няма. Единствената улица е тук по средата, като ти можеш да видиш, че улицата е толкова широка, че в една улица могат да влезнат поне две сгради. Да. Нямаш какво да добавиш толкова добре ги соля, че... Да, това е някаква художествена измислица. След като ги е видял само веднъж, на около 3 години Стивън е диагностициран с синдрома на Саванта. Когато е на около 5 години, го записват на училище, където учителите за първи път забелязват интереса му към рисуването. Скоро способностите на Стивън са започнали да се разгръщат и той е започнал да печели пари, благодарение на паметта и твърдата си ръка. Просто хората са различни. Ето, примерно аз мога да играя в футбол. Ти колко ти да се мъчиш да играеш в футбол, ти не можеш. Защото просто то не ти е дадено, разбираш ли? Еми може и това да е. А той е просто, може би просто мозъка му работи няколко процента повече от на другите хора и има такава способност. Искаш ли тук да играем борба? Така, какво казваше? Ми не знам, забравих си мисълта, любовче. Не бе, става въпрос, че всеки човек си има някаква дарба, сай се развива и го влече. Сега някой примерно обича числа, помни числа, има главата си комбинация от числа, може да смята до 5 цифрено по 5 цифрено. Има хора, дето могат да спортуват, има хора, дето имат по-добра памет. На всеки му се отдават някакви неща. Ми, да. Ето ти, примерно, можеш да смяташ много бързо. Аз съм съвършен. Сега материал по математика до четвърти клас, но можеш да смяташ много бързо. Примерно 653 плюс 498. Еми, как да не мога го сметна? 1151. Да, браво.
креативен, е станал известен по целия свят. Има много голяма пишка. И чакай сега, чакай, гледай сега да, това. Да, да, видя. Какво? Горе в десния гъл, гледай какво е това. А, тия правят секс, аз ги виждам. Да, той е. С рентгеновия ми поглед. А, това са някакви штрихи, това е изобщо според мен не е някакво детайлно да кажем, вау. То да не говорим, че това е прекалено, някакси как да кажа, прекалено мащабна картина, за да бъде детайлна. Ти ако се загледаш тук, няма никакви детайли. Това сградите са просто някакви боксчета, на които има нарисувани точици за етажите. Това да. Не са по никакъв начин детайли. След като е нарисувал изключително детайлен пейзаж на Лондон. Той също е нарисувал пейзаж на Нью-Йорк след 25-минутен полет над града. Всичко това е било запомнено без никаква снимка на телефон или фотоапарат, както и огромни платна с подробни пейзажи на Токио и Хонг-Конг. Точността на детайлите е шокираща. Стивън пресъздава всичко на хартия. Добро е на прозорците в определените сгради. Да, да, да. Броя на прозорците, ма то назад не се виждат и сгради, че има. В интерес наистина, ако човека го е нарисувал, има талант. Ама не можем да кажем, че е едно към едно абсолютно всичко, поне аз така си мисля. И то е, ние картината, която виждаме е една 360 градусова, която да. Някак си много странно, нали, да погледнеш и да точно пак така да го запомниш. Нали? Със сигурност той не е нарушил всички физически закони, да. Не е нарушил нито един физически закон. Джил Прайс. По отношение на феноменалната памет на Джил Прайс, тя може да се състезава с Стивън Уилчер. Както помните, Стивън запомня блестящо архитектурите. Както запомнихте. Вижте сега това, че те имат някаква феноменална памет, не означава, че ние сме толкова прости гадуки. Че ние сме аборигени. Да, че не мога да запомним от човека преди малко с феноменалната памет. След което ги рисува. А Джил Прайс запомня изцяло всичко, за каквото се сетите. Буквално тя се спомня всеки ден от живота си до най-малкият детайл. Ми това няма как да го знаеме. Аз същото мога да кажа. Аре, я кажи ми един произволен ден от живота ми. 1993 година. Не съм бил роден. Но мама и тата бяха много добре. Мамка, но ти наистина знаеш. Да? Добре, дай да пробваме пак. 2004 година, 30 февруари. А, не помня. Нямам спомен за такава дата. Защото е нямало. Добре, добре, последно пробваме. 2010 година, 6 май. 6 май 2010 година отидох на училище, беше много хубаво, ядохме агне, защото беше Гергьов ден. Да, бе. Да, да, абсолютно, да, беше много готино, имахме 2 часа български, първите 2 часа, учихме за Георги Раковски и ядохме агне, след това по математика изчислявахме датите от живота на Георги Раковски. И учихме едно уравнение, като наградата за справилия се най-бързо беше агне. 10-та година, 6 май е четвъртък. Добре, четвъртък. Защото ако беше събота или неделя, нямаше да ми мине номера. Ама не остави другото, което е 6 май, по принцип е празничен ден и не се ходи на училище. Ама айде, заедно. Ние ще ти повярваме, защото ние не сме били там. Така ли? Еми да. Ама това отскоро, тогава се беше още. Да, бе, да. Дарбата ѝ е открита още когато тя е била на 11 години. Тепа интересно всички на 11. Мацката с рентгеновите погледи на 11 години. Да. Тая питя на 11 години. И он я почнал да рисува на 11 години. И аборигените са почнали да скачат на 11. Тя може да избере съвсем случайна дата, започваща от 1976 година и да разкаже в невероятни подробности точно какво е правила в този ден. Как така на 10 години нямаш феноменална памет, на 11 вече имаш? Случаят на Джил е невероятно рядък и почти уникален. Тя е станала първият човек в света, диагностициран с синдром на автобиографична памет с висока точност или хипертония. Автобиографична? Автобиографична, това предполагам трябва да означава, че е насочено към нея това, тая памет. Ама тя наистина може да лъже по този начин. Не, то много лесно могат да я хванат за това, защото тя наистина ще й кажат някой ден и тя няма как да знае дали не е било събота или неделя това най-малкото и може нещо да се оплете, ама... Е, да, ама представи си, че тя каже, че ежедневието е да си е седяла вкъщи, да си е гледала двете котки, които имала и ела мусака. И това цяло живо, еми да. В момента има само няколко такива хора в света. Всичко звучи много хубаво. Супер паметта може да се нарече супер сила, която трудно може да се обясни. Обаче 55 годишната Джил казва, че това има и определени минуси. Чакай малко. 55 годишната. Ама разбирам, ама то това не е супер сила, това е супер памет. Ти помниш някакви неща от живота си, това. По какъв начин ще ти помогне? По какъв начин мога да спасиш света?
Нали, като имаш суперсили, ти мога да спаси света? Не, не, че някои от тия хора могат да спасат света. Представям си Зевс как си казва, ей, сега ще еба майката на тази планета, взима една огромна светкавица и пау! И той прави така, това. И пече не... кебабчета в същото време. Да. И ги прегаря малко. Не, или прави като ние с топката, дете, ние сме го правили във фитнеса, дето пом! Да. Става голямата топка и връща. И връща на земсито. Нещо ми влезе в окото. На нея често и се налага да мисли за не толкова приятни събития от миналото, но тя не може да направи нищо по въпроса. А това е само тя. Тя е единственият човек, който мисли за неприятни събития от миналото си. Никой друг човек не го прави. Защото това е против волята й. И това беше всичко, приятели. Това са хората, дето го гледат сигурно. Ами какво ще кажеш за тези 10 паранормални свръхъстествени същества, които... Не са заснети късно през нощта. Не са, да, тия са си заснети през деня. Въпросът е ти какво ще кажеш? Аз нямах какво да кажа, ето признавам си. Обсъдихме нещата, минахме през всичко. И аз не съм много очарован от това, което видях. Не повярвах истински по някакъв начин. Еми, сега като контент за гледане да се забавляваше готино, но наистина не мисля, че е редно да вярваме на тия неща, защото по този начин се заблуждава аудиторията. Значи хора, ние не искаме тук с мъци да ви насадиме в главата, че това наистина не са вярни неща. Всеки си има собствено мнение, така че... Всеки сам си преценя. Всеки сам си преценя, че се радвам да споделите в коментарите кое според вас това тук е реално, кое не е, кое се води за нещо... Свръхъстествено. Не, нарушаващо физичните закони. И също така може да напишете, ако случайно познавате някакъв човек с някакви свръхъстествени способности и сили. Освен нас двамата, разбира се. И аз мога да издавам странни звуци. Давай. Ами хора, той днес е Коледа, аз съвсем забравих. Ние ви оставаме. Обичайте се, бъдете обичани. И обичайте нас! И не забравяйте да отидете до Кондан си да разгледате подаръците, защото само днес и утре може да се възползвате от промокод Сандев да си купите най-яките подаръци и да бъдете номер едно. Аре, бате! Я, плюнката ми лети, аз съм феномен. Оо!